Какво правим, като не може да тренираме? Всички знаем, че идва времето, в което нямаме възможност да тренираме, твърде натоварени сме на работа, болни сме, имаме някаква инфекция, залата е затворена, контузини сме или пък просто не си идва на тренировка. Но какво може да направим, когато не сме в залата и да оползотворим времето си? Ето ви един супер лесен тип, който аз съм правил, когато не съм имал възможност да отида на тренировка. Ако влезнете в сайта на BJJ Fanatics, може да видите, че има много добри инструкшнали, но ако се поразровите малко повече и напишете Soul Drills at Home от Джон Данахър, ще забележите, че има цял инструкшнал как да тренирате соло в къщи, дрилове, които да подобрят джуджитсото ви за $0. Не знам дали някой вече се е възползвал от този инструкшнал, но аз лично съм го теглил, абсолютно безплатен е, нищо не ви коства и това е един много добър начин да оползотворите свободното си време, когато нямате възможност да отидете на тренировка. Ако това видео ви е било полезно, моля пишете на Джон Данахър да дойде да работи. Оставете по един лайк, оставете по един коментар и натискате напред. Ръш!